Основната рамка на AC задачата започва с прочит на question, за да разберете първо какво трябва да отговорите. В редактора напишете първата версия на отговора А1 и първо изразете напълно собствената си идея. A1 е основата за AI feedback, колкото по-конкретен е отговорът, толкова поточна е обратната връзка. Първо сравнете с стандартите за самооценка и отбележете елементите, които според вас са постигнати. След самооценката изпратете А1 към AC, за да има фидбек контекст от самооценката на студента. Щракнете, за да извикате AC и да влезете в стъпката А1 AI feedback. Ако учителят е включил Repeated, оригиналният А1 се запазва и отдолу се появява редактор за А2, където можете да направите промени. След като затворите изскачащия прозорец, върнете се към страницата на задачата, за да продължите с фидбек и входа за редакция. Отворете плаващия бутон долу вдясно и прочетете AC фидбек за А1. Студентът допълва доказателствата или причините според фидбек и после се връща към А2 за самостоятелна корекция.